Здравей, България, и добро утро на всички, които сега се събуждат с нас. 7 часа 11 минути. Осъмнахме боги с тази новина за жестокото бедствие, буря, дъждове, силен вятър в Северна Гърция, които взеха 6 жертви тази нощ. Някъде към полунощ един, доколкото разбираме, започнало всичко това. Сред жертвите има две малки деца. Едното е на 8 години, другото е 2 годишно. Руснаци, чехи и румънци. И една румънка с детето си са сред жертвите. Един изчезнал моряк, който излязъл с лодката си в морето. 600 сигнала са получени от бедстващи хора, които са потърсили помощ. Имам между 70 и 80 според статистиката, която дават колегите от гръцките медии. Сега ще ви пусна от сайта NGR кадри, заснети от различни места в Северна Гърция, от полуостров Халкидики. Та между 70 и 80 души са потърсили медицинска помощ в спешните центрове. Също така има много хора с фрактури. Това, че са падали козирки на ресторанти и са затискали хора, които са причинили смъртта на едно от семействата, преобръщали са се каравани и така нататък. Да, за да му нагледим, една от караваните, която е била с хора вътре, буквално бурята е дигнала. За да си представят хората за какво става въпрос, за колко мощна стихия става въпрос. Прекъснато е било електрозахранването, нямало е вода, падналите дървета са станали причина да не могат да се движат автомобилите по основни пътища в района. Изключително притеснение и да не кажа истерия, доколкото разбирам от публикациите в медиите. Новоизбраното правителство, начало с Кирякос Мицотакис, когато прекръстих по неизвестни причини с друг негов съпартиец, управлява по-рано през годините. Е свикал кризисен щаб, доколкото знам, ще бъде извънредно положение, ще бъде на място малко по-късно. Ние сега включваме една наша сънародничка по телефона, госпожа Веселина Мито. Добро утро! Как изкарахте нощта? Къде се намирате? Добро утро! Аз се намирам в селището Нея Плагия, което е точно едно от селищата, което пострада от торнадото. Това, което ние знаем и видяхме, беше фониевиден облак, който връхлетя селищата, мина покрай брега на селищата Нея Котидия, Нея Флагита, Нея Плая и Созополи. И доколкото знам, тук са най-големи щетите. Тук в селището Нея Плая се случи инцидентът с жената от Румъния и с детето ли. В една от таверните, както сте видели, пада конструкцията по жената и ги ранява смъртоносно. Другия инцидент, това, което видях, аз е въпросната каравана, с която казахте, която беше каравана тип микробус. И когато ние видяхме, беше намачкана, не знам и аз какви сили. И там са другите две жертви. Кажете ми нещо, имахте ли, имахте ли предупреждение за това, което ще се случи? Не, или беше не, съвсем изненадващо? Никой не очакваше такова нещо. Хората, които са над 80 години, казват, че никога през живота си не им се е случвало да ви торнадо и такива сили да ви унеят от района. В момента има ли ток при вас? Не, няма ток и казват, че няколко дни няма да има ток, защото два от основните електропровода са паднали и ако това е истина, ще отнеме доста време, но и не само. Има страшно много колони електрически, които са паднали, дървета са паднали върху тях, проводници са под земята. Не знаем кога ще имаме ток. А пътищата проходими ли са в района? Има ли блокирани пътища? Може да, да, да. Пожарната служба беше страшно спедитивна. Цяла вечер откликваше на сигнали на хората. Идваха веднага, режеха дървета, отваряха пътища. В това отношение се справиха много бързо и много добре. Доколкото аз сега виждам всички, или поне с нощи, когато обикалях на района, всички пътища бяха проходими, дори в най-отдалечените места на Созополи. Имате ли информация за хора, които се издирват, други бедстващи хора, които все още не е достигнала помощ до тях? Какво казват по медиите, най-вероятно разбирате това? Ако имате ток, разбира се, не знам и тока дали дойде. Ами това, което между хората се говори, е за няколко човека, които се търсиха още до късно. Не знам дали са се намерили.
Но лично ние се свързахме с всички наши клиенти от България, които имаме тук на място, и всички бяха, слава Богу, живи и здрави. Каквито сме и ние. Слава Богу, да. Къде ви свари на вас бедствието? Къде бяхте, когато започна всичко? Имахме късмета да сме вкъщи, но силата беше страшна. Наистина беше нещо, което не сме чували и не сме виждали. А наши клиенти са били на тераса на къща, която е на брега на морето, и са видели въпросния невиден облак, излиза от морето. Да, много-много ви благодаря. Като в американските филми. Да, да. Само че на живо и за съжаление. Слава Богу.